На Разпети петък започват новините на Нова. Здравейте! Ние с вяра трябва да следваме Христа. Новините на Нова от Митрополитския храм Света Неделя. Кадри от последните часове в затвора на избягалите рецидивисти. Докъде стигна издирването им? Над 1 милион лева са похарчили депутатите за пътувания за една година. Пътят им се равнява на 30 обиколки на земята. Полицията хвана шофьор с отнета книжка и 33 акта. Че с коридора, ще кажа, че някой тероризъл лоиха. Какво правите ви? Какво става тук? Студия Хикс ли? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Разпети петък е, това е най-тъжният ден от страстната седмица. Денят, в който Божият син е разпънат на кръста, за да изкупи греховете ни. Миряни изпълниха православните храмове, за да преминат под плащеницата, която символизира плътта, в който е било овито Божието тяло. Като минават под масата, вярващите съпреживяват смъртта на Исус Христос и се прекланят пред саможертвата му за човечеството. И в този час в църквите в страната се отслужва Пело Христово. В Митрополитската катедрала Света Неделя в София е Живко Константинов. Добър вечер. Преди минути в храма Света Неделя пресхина българския патриарх Неофит. Той ще вземе участие във вечерната служба Опело Христово. Разпети петък. Така нареченият надгробен плач е посветен на страданията и смъртта Христови. Едно от тях се нарича Плачът на Богородица. Молитва в памет на душевните страдания на Дева Мария, която стояла до кръста на своя син и го призовавала, произнасяйки скръбни слова. След като се изнесе плащаницата на вечерното богослужение, с нея се обикаля около храма и символично се извършва погребението на Христос. В края на вечернята свещеникът взема плащаницата от престола и я полага в гроба в центъра на храма. Пилат хвана Иисуса и го бичува, и войниците, като сплетоха венец от тръни, наложиха му го на главата и му облякоха багреница и думаха: радвай се, царю юдейски! В най-тъжния ден за Божия син, от рано сутринта в храмовете в цялата страна бяха отслужени царските часове и вечерния с изнасянето на плащаницата. На нея е изобразено божественото тяло, свалено от кръста. Християните пристъпват към гроба Христов и се покланят символично, съпреживявайки момента на смъртта и погребението на Исус Христос. Ние имаме нужда, прекланяйки се пред Светата Плащеница, не само за здраве, за успех, за берекет, но имаме нужда да познаваме този, който лежи на тази плащеница. В службата се включи и българският патриарх Неофит. Господ Исус Христос умря за нас и за нашето спасение. Ние с вяра трябва да следваме Христа, Неговата сила, Неговата любов към нас, да я чувстваме и тя да бъде за нас спасителен пристан. Стотици християни минаха под Светата Плащаница с молитва. Умрял е за доброто на нас. Вярвам във всичко, което е, нали, отгоре, пуснато за хората. За мир над България, да сме живи и здрави всичките. На Разпети петък и Троянският манастир събра стотици вярващи. Специално за днешния ден отделиха място за почит към разпятието. В параклис с името Голгота, мястото, на което е разпънат Христос, изложиха реликви от Йерусалим и камък от Голгота. Духовно се пренасяме на онова велико място, където стана жертвата на Христос и където стана възкресението на нашия Господ, откъдето беше озарен целият свят.
Тази година благодатният огън ще бъде донесен от Йерусалим в България от най-младия митрополит, 40-годишният Антоний. Той ще замине утре рано сутринта за Йерусалим с правителствения самолет Фалкон. Очаква се благодатният огън да пристигне у нас към 19.30 часа на Велика събота. За първи път в историята Македонската православна църква ще получи благодатния огън и това ще стане с помощта на България. Той ще бъде предаден на летище София на представителя на Светия Синод на Македонската православна църква. Той ще отпътува за летище Скопие, откъдето пламъкът ще бъде раздаден на всички храмове в цяла Македония. Живко Константинов от храма Света Неделя в София. Благодарим. И другите теми от деня. На четвъртия ден от бягството на двамата рецидивисти от Софийския затвор, МВР разпространи ексклузивни кадри от последните часове на затворниците преди тяхното бягство. Опасните престъпници се издирват, а друг затворник напада на надзирател в същия затвор. Какво се случва в Софийския затвор? Темата продължава Десислава Георгиева. Деси, слушаме те. Добър вечер. В Софийският затвор се случва това, за което надзирателите предупреждават от години. А именно липса на обучен персонал, липса на кадри изобщо вътре. Твърде малко надзиратели охраняват затворниците и не им стигат сили. Всъщност на ексклюзивните кадри, разпространени от МВР, може да видим последните часове на Владимир Пелов и Радослав Колев. Как те са в кухнята, как взимат своите пратки, тетриси и бойлерчи и как се отправят към една врата, която отварят безпрепятствено. Обобщение на картината какво се случва в Софийският затвор от надзиратели и от властта разказваме сега. 3 април, Софийския затвор. Последни часове преди бягството. Владимир Пелов и Радослав Колев са в кухнята, където Радослав е работил заради добро поведение. Именно Радослав държи нещо в ръка. Дали е оръжието, с което стреляха по-късно, никой не знае. Владимир и Радослав често получават пратки. Може би, за да проучат най-слабото място в Софийския затвор, което по-късно се оказва централният вход. Входът към свободата. Явно пистолетът е бил боен, защото се намери в двора на затвора едно малко кратерче в асфалта, което явно е причинено от проектила, от куршума на изстрелян пистолет. 4 дни след бягството в Софийския затвор има нов инцидент. Затворник удари с юмрук в лицето на надзирател. Пребит е служителът с чупен нос и аркади по лицето. При конвоиране в двора на затвора от болничното заведение, лишеният от свобода напада служителя и го пребива. Лишеният от свобода е нанесъл удар в лицето на надзирателя. А на нашия служител е била оказана медицинска помощ, включително във външно болнично заведение. Битият надзирател отказва да застане пред камера. Колегите му признават, че тези инциденти са ежедневие в затворите. Миналата година по коледните празници убиха дежурен главен надзирател. Поради съвестно изпълнение на служението му задължение доказвам. Системата в момента се намира в контролиран хаос. В Софийският затвор има 900 затворници, за които отговарят 30 надзиратели на смяна. Има условия за тези неща да се случват и те са на лице. Има неизпълнени ангажименти за увеличаване на надзорно-охранителния състав. Преди месец, протест пред Правосъдно министерство и Министерският съвет, надзирателите протестираха и предупредиха, че хората им са малко и ще се случат инциденти. Но не бяха чути. Бегълците все още се издирват. Надзирателят няма опасност за живота. Както разбрахме, нараняванията му са основно в областта на лицето и са леки. Но заради проблемите в сектора, на 10 април правосъдният министър Цецка Цачева събира в София всички шефове на затвори в страната, за да се опитат заедно да начертаят мерки за решаване на проблемите. Добре, ще видим какво ще се получи, Деси. Благодарим за информацията, Деси Георгиева. Бегълците от затвора са били примерни за затворници, но на общ режим, въпреки тежките си присъди, дори други петима души, осъдени да лежат до живот, не са в отделението с единични килии. Миролюба Бенатова опита да разбере кой и как преценява поведението на затворниците. Отговаря началникът на социалните работници в Софийския затвор Красимир Кръстев. Той е и единственият служител на МВР в затвора, който е подгонил бегълците. Този човек с това негово минало, как попада на работа в цеха за металообработване? Това не мога да ви кажа.
но той е бил спрян с оглед информациите, които... Как е бил назначен преди да бъде спрян? Подал се е молба, преценено и е назначен. Човек с такава психологическа характеристика, с толкова тежка присъда, с бягство в миналото си, е на общ режим. Такъв е закона. Какво в неговата криминална биография не достига, за да бъде в най-тежкия коридор с единични килии? Трябва да е многократно наказан и опасен за околните, за персонала, за другите лишения от слава и така. И да е многократно... Как се преценява това? Колко пъти трябва да е избягал, се укрил, да е нападал полицай, както има той в миналото си? Колко пъти това трябва да се е случило, за да се приеме, че той е особено опасен? Той може да е най-опасният престъпник на света, но когато в затвор има добро поведение и не е наказван, ние нямаме основания да го изолираме. Ние дори имаме петима с доживотна присъда, които са изведени от зоната с повишена сигурност, тъй като ние сме преценили, че риска при тях е минимален и че вече те не са опасни за останалите лишени от за служителите. Планирането на бягство грубо нарушение или понеже не е реализирано миналата година, не се брои? Той не е наказван за планиране на бягство. Той е наказван за друго и при него няма системност. Разбирате ли? Мисля, че за притежание на мобилен телефон. Вярно ли е, че имало сигнали през последните два месеца, няколко устни и един писмен, доколкото разбрах, за това, че се готви бягство? Информацията за лишение от свобода Пелов е стар. Ние сме обработили и сме взели мерки за това да не се допусне такова нещо. Тогава защо избягаха тия хора? Не мога да ви кажа. Няма грешка на ръководен състав в случая. Има системни проблеми. Искам да кажа, че информация сме имали. Моите колеги са я подготвили, дори изписали. Винаги са били под наблюдение. Според мен се случи заради това, защото имаше заплаха с оръжие. При всеки друг случай колеги ще реагират, че се борят и ще предотвратят това нещо. А мислите ли, че пистолетът е бил боен? Да ви кажа честно, до последно си мислех, че е бил газов. След това разбрах от колеги, че гилзата е била бойна. Казвам си честно, аз свистене на куршум не чух. Той от толкова близко разстояние се прицели добре в мене. Ако наистина патрона беше боен, може би нямаше да разговаряме сега. Другия вариант е, ако е бил боен, да съм имал невероятния късмет да си е мръднал ръката и да съм оцелял. Това е. Тежки катастрофи, засилен трафик по пътищата на България. Преди празниците отново смърт на пътя и километрични колони от автомобили по магистралите. Още сутринта тир помете две коли и микробус между Банско и Добринище. Един загина, а двама пострадаха. От удара камионът падна в крайпътната канавка, джипът се преобърна, а една от колите е със смазана предница. До обяд двете основни магистрали, Хемус и Тракия, успяха да поемат хилядите автомобили, поели на път извън София. През целия ден беше затруднено движението по автомагистрала Тракия при обхода край Ихтиман. Имаше известно струпване на автомобили на моменти заради влязлото в сила ограничение на скоростта. В Хасково загина млад мотоциклетист. Машината му се вряза в бус на централен булевард града. Причината по предварителни данни е неправилно изпреварване на буса. За вина твърде рано да се говори. В момента се върват същото действие. Тежкият трафик не подмина и граничните пунктове. Затруднения през целия ден имаше при капитан Андреево и Лесово. Кадрите са на наши зрители. Великденското пътуване блокира за часове и пътя към Гърция, където тапа се образува в района на Благоевград. В ранния следобед стеснението в този участък на пътното платно не можа да побере всички пътуващи в посока Гърция. С 90 км в час на магистрала. Ограничението се въвежда на магистрала Тракия в един от най-проблемните участъци. Защо се прави това? Благой Бекриев сега за промяната. Здравейте! Проблемният участък е от 134-я до 156-я километър в посока Бургас. Именно в тази отсечка през последните две години станаха десетки катастрофи. Някои взеха жертви. Последният инцидент е само от преди два дни и стана точно тук. Автобус излезе от магистралата и се обърне в канавката. Десетки пътници бяха ранени. Ограничителните знаци са монтирани по целия опасен участък. Но дори и с 90 км в час, неравностите по пътната настилка се усещат силно в автомобила. Според мен трябва да е 60, то това не е магистрала, а селски път. Страшно е. Просто камионите карат в дясната лента, аз карам примерно в лявата лента, защото средата не може да се кара.
те ще изпаднат помните, как има на дума. Това семейство с малко дете, тръгнало от Ямбол за Перник, ще запомни великденското си пътуване. Ами отида в аварийната лента и оттам изпращай. Там беше. Спрях и видях. Влязохте в наравност ли преди това? Да. Исках да ги избегна. Обаче не можах. Думата изпращай. От пътната агенция обещаха да отстранят проблемите. Парите вече са осигурени и ремонтът започва до дни. Работиме активно за отстраняване на равностите, големи машинни кръпки. След приключването на асфалтовите дейности преминаваме към полагане на маркировка, подмяна на мантинели. От пътната агенция призоваха шофьорите да се съобразяват с ограниченията, защото на магистралата ще има работници и техника. Ремонтът на проблемният участък ще започне веднага след великденските празници. Информация на Благой Беклиев, благодарим ти. А за пътувания до избирателните си райони депутатите са похарчили над 1 милион лева само за последната една година. Това показва официалната справка на 44-тият парламент, предоставена на Нова. За какво са похарчени тези пари? Методи Владимиров с данните. На общелини пари срещу срещи с избиратели. Оказва се, че депутатите са пътували доста, както у нас, така и в чужбина. Ето и сумите. Над 300 000 лева са дневните, които депутатите са получили. Съответно, пътните са малко над 700 000 лева. Тоест, за да се видят избирателите си, депутатите са отчели 1 и 200 000 изминати километри. Или ако трябва да го илюстрираме по-добре, това са 30 пълни завъртания на земното кълбо. Освен че пътуват, депутатите и говорят. И то много. Първенци са председателите на правната и съответно бюджетната комисия. Данил Кирилов, например, се отчита с 572 изказвания, а Менда Стоянова с малко над 400 изказвания от парламентарната трибуна. Това са активните депутати и тази година обаче има такива, които просто присъстват или просто фигурират в списъците. Общо 4 са депутатите, сред тях има и доста известни лица. И тази година Делян Пеевски е с нито едно изказване от парламентарната трибуна. Сред неактивните депутати е и най-новият депутат в парламентарната зала. Виждаме Елена Аксиева, депутат от Воля. Подробностите обобщаваме сега. Една година от мандата на 44-то Народно събрание изтече. 362 дни след клетвата, равносметката показва, че основно думата са взимали депутатите от ГЕРБ и БСП. Сред първенците се нарежда и председателят на Здравната комисия Даниела Дариткова. Имаше напрегната законодателна дейност, много парламентарни разисквания. В другата крайност попарат са народни представители от ГЕРБ, Воля и ДПС. Според данните на парламента, Делян Пеевски, например, не е взел думата нито веднъж през изминалата една година. Сред неговорилите се нарежда и най-новият народен представител – Елена Аксиева. Заклевам се в името на Република България. Заклех се. На всички народни представители им е необходимо време, за да могат да натрупат опит. Дори и с опит обаче артистите и журналистите в 44-тия парламент не са били твърде активни според данните на Народното събрание. Нона Йотова, например, се е изказвала само 5 пъти. Тази фалшива активност няма никакъв смисъл. Аз по никакъв начин не мога да бъда капацитет по отношение, примерно, на здравеопазване, на икономика. Аз съм завършила Националната академия за театрално и филмово изкуство. Тоест, аз мога да взема отношение единствено по неща, свързани с култура. А за 12 месеца народните представители са изминали над 1 милион километра само със служебните си автомобили. Патриотът Искрен Веселинов, например, е отчел близо 50 000 километра до избирателния си район в Русе. Аз държа на това, желая всяка седмица да се бъда в избирателния район, да се виждам с хората, така че нямам тяко чувство за вина за това, че пътувам непрекъснато. Народните избранници могат да се похвалят и с активна дейност извън пределите на страната, основно в Европа. Част от депутатите са пътували до Съединените щати и Русия, а Джевдет Чакъров от ДПС е пътувал по служба чак до Кот д'Ивоар. За новините на Нова, Методи Владимиров. ДПС се е превърнала в модел за балансираща партия на Балканите. Позицията на почетния председател на движението Ахмед Доган. От ДПС разпространиха днес изявлението му по повод получено поздравление за рождения му ден на 29 март от председателя на партията Мустафа Карадая. По думите на Доган, целта на балансиращата политика е запазването на мира и гарантирането на свободата и на демокрацията. Той допълва, че не споделя това, което Русия е направила в Крим, но не споделя и начина за упражняване на натиск спрямо нея. Според Доган, Русия, цитирам, е твърде сериозна геополитическа реалност, за да се упражняват силови подходи към нея за решаването на критични политически проблеми.
Още по темата Русия и света, в Съединените щати наложиха санкции на някои от най-приближените на Владимир Путин олигарси – Олег Дерипаск и Сюлейман Керимов. Са сред 7-те руски богаташи и 17 членове на управлението на Русия, които са в списъка. Санкциите се налагат заради, цитирам, вредна дейност по целия свят. 12 компании на олигарсите, сред които държавната фирма за износ на оръжие, са сред санкционираните. Те няма да могат да ползват услугите на западни банки, замразени са и техни сметки в чужбина. Здравето на Сергей Скрипал рязко се е подобрило. Отровеният бивш шпионин вече не е в критично състояние. Това съобщиха от британската болница, която той е настанен. А Лондон и Москва отново се нападнаха взаимно за това кой е отровил Скрипал. На свиканото от Русия заседание на Съвета за сигурност на ООН, Москва предупреди, че Великобритания ще съжалява за обвиненията си. На свой ред и британският постоянен представител в ООН обвини Русия, че се опитва да подкопае международните институции, които работят по случая. Британският представител сравни желанието на Русия да се включи в разследването с подпалвач, играещ роля на пожарникар. Българина е бил смъртоносно прострелян от полицията в Индонезия. Инцидентът е станал по време на арест, когато българинът се опитал да нападне полицаите с нож. Властите разследвали случаи на кражба на данни от банкови карти. При обиск в дома на заподозрения български гражданин са намерени близо 1000 скимирани карти, 3 лаптопа, 9 камери за кражба на пин-кодове и скимиращи устройства. Рецидивист на пътя, шофьор с отнета книжка с 33 акта заловиха полицаите в Шуменско. По данни на властите, нередовният шофьор дължи над 10 000 лева за различни нарушения, като превишена скорост, шофиране в нетрезво състояние и управление без книжка. Последният сблъсък с закона за 48-годишния Бахтяр Юсуф е преди дни при полицейска проверка в Нови пазар. В досието му като нарушител стартира от 2003 година. И така редица нарушения. Пак е без свидетелство за управление, не си е носил документите, употребявал алкохол, 33 наказателни постановления по 33 административни акта. Откриваме Бахтяра в родното му село Царевброд. Той твърди, че откакто му е отнета книжката през 2016 година, не е карал кола. По думите му, по време на проверката е бил на бензиностанцията и само е платил горивото на дъщеря си. Още никой не ме е хващал. Един полицай спира на пътя, пиша. Ма ти кара колата, вика. Кова кола? Еби, докажи, че си ме видял, бе, снимай, бе. Ти значи сега ме спираш, викам да ми искаш документ за самоличност. Като си ме видял, че управлявам тази кола, викам, що не си ме спрял? Като ми поиска документа, просто справка направиха дали са издървами или не. Е, че е с колидора, си кажа, че някой терорист заловиха. Викам, какво правите ви, какво става тук, судя Хикс? Но имаш ли случай с алкохол да си хващаш? Под минимума, да, което е за съд. На 0,5, нали? Под 1,2. Тоест, това е един груп системен нарушител, който за наша радост все още е установен и предаден на компетентните органи. По случая е образувано досъдебно производство. Бахтяр Юсуф се оказа и с богато криминално минало за други престъпления. През 2016 година той е лежал 3 месеца в затвора заради шофиране след употреба на алкохол. Той има и други присъди за кражба, побой и изнасилване. И протест в Пловдив. Фенове на футболния клуб Ботев в Пловдив се събраха пред строежа на клубния стадион в центъра на града. До ескалиране на напрежението не се стигна, но за кратко протестът блокира движението по булеварда пред спортното съоръжение. Стотици хора поискаха работата по стадион Христо Ботев в Пловдив да бъде подновена. Строителните дейности започнаха през 2013 година, но спряха месеци по-късно заради липсата на пари. Клубният стадион за един футболен клуб е неговия роден дом. Там се чувстваш най-уверен, най-сигурен. Не искаме едно. Този стадион да бъде построен. Протестът на феновете беше подкрепен и от известни футболисти на тима. Аз не искам да умра без да видя този стадион. Първо трябва да го видя и тогава да се отида от този свят. Преди замразяването на строежа в стадиона са налети 10 милиона лева. За довършването му са необходими още около 30 милиона. Община Пловдив ще съдейства по всякакъв начин стадион Христо Ботев да бъде довършен, за да може да приемат домакинствата си Ботев Пловдив там. При наличието на осигурено финансиране би могло да продължи строителството. Пари обаче за сега няма. От футболния клуб са поискали Общия Пловдив да удължи с година и половина срока за въвеждане в експлоатация на спортното съоръжение, което е отдадено на концесия за срок от 35 години. Пламъкът на вярата.
Произведени са милиони свещи за Великден. И още теми на Разпети петък. История за надежда. Как непознати спасиха мъж, останал без дом. А темата на Нова търси щастието на най-необичайните места. Трябва да се гледа едропанелно на живота, за да могат да се хванат малките неща, които ни правят щастливи. 2 700 000 европейци са засегнати от злоупотребата с лични данни във Фейсбук. Цифрата обяви Европейската комисия след официално запитване до социалната мрежа. Данните на общо 87 милиона потребители на Фейсбук бяха предоставени без съгласието им на търговци с информация. Този скандал, както и по-общия въпрос за разпространението на фалшиви новини, са част от причините, поради които в Европейския съюз налага нови правила за съхранение на личните данни. А точно заради тези правила цари пълен хаос в много български фирми. След един месец влиза в сила новият европейски регламент, който задължава компаниите да назначават служители по сигурността на личните данни. Статистиката показва, едва 15% от фирмите са готови, а промените засягат около 80% от бизнеса. Всяка втора компания е категорична. Изискването води до финансова тежест. Имена, егинета, адреси, медицинска информация и дори данни, свързани с вярата на служителите. Всичко това става обект на защита от закона. Когато отидеш да изтеглиш пари, ти сканират картата. Но аз не мога да се съглася, че моята карта може да бъде сканирана всеки ден по 5 пъти. Това според мен е просто недопустимо. Ани Стаменова е управител на фирма за шиене на парашути в Монтана. Част от онези 80%, които трябва да приложат новите правила. На практика регламентът обхваща всички публични дружества, фирми с много служители, както и такива, които работят с големи международни компании. Задължително трябва да предприемат едно по-високо ниво на защита, включително и назначаване на специален служител по защита на данните. Те трябва да имат необходимите експертни познания. Този служител трябва да пази важната за нас информация, но статистиката показва, че в момента у нас около 30% от фирмите изобщо нямат подобна позиция. Трудно е, много е трудно. Не знам защо така е измислено, но ще направим всичко възможно, не само да спазим срока, ами да го изпълним както трябва. За да наемем нов човек, трябва нов ресурс, естествено. Не може работниците да издържат един човек, който само да се занимава с личните данни. С право бизнесът е притеснен, защото нашите разяснителни кампания показва, че бизнесът не е готов за прилагане на новите правила. Регламентът влиза в сила на 25 май. Компромис със срока няма да има, защото имало 2 години гратисен период. Дали се спазва законът, ще следи Комисията за защита на личните данни. Глобата е до 4% от годишния оборот. За новините на Нова, Методи Владимиров. Отново към предстоящия празник. Милиони свещи са произведени за Възкресение Христово. Българската православна църква обаче води битка срещу фалшивите свещи. Откъде тръгва пламъкът на вярата? Сега, Ивета Шилигарова. Здравейте! Седмицата преди Великден е една от най-натоварените тук в свещоливницата на Светия Синод. Само за 7 дни преди Възкресение тук са произведени близо 6 тона свещи, 600 кг от които восъчни, а останалите парафинови. Разликата за миряните между двата вида свещи е в цената. Парафиновите са два пъти по-евтини от восъчните. Разлика, и то съществена обаче, има и за църквите и храмовете. Восъчните не димят и не опушват стенописите. От 20 стотинки от 40 до 4 лева. Цената на свещите в храмовете през годините не се е променила драстично. Колко да плащаме за пламъка на молитвата, определя Светият Синод. А какви и колко свещи да купят, решават миряните. Това е лептата на всеки един от нас прямо храма. Защото свещичката, която купуваме като производствената цена, тя е много по-малко. И всичко това, което остава, то остава както за храма, за поддръжката на храма. Колкото и невероятно да звучи, но основният приход на църквата е именно тази свещичка. Основният конкурент на църковната свещ са парафиновите продукти, продавани извън храмовете. Често внос от Китай със съдържание дори на петролни продукти. Те се произвеждат от нискокачествен парафин, който се води технически парафин. Той е много вреден, защото дим излиза от него, което опушва храмовете. Синодалните свещи са с български фитил от Горна Оряховица и азиатски восък от Китай, защото българският се изнасил.
Свещите по канал са със строга двойна защита срещу ментета. От тук тръгва фитила, който е памучен конец, подчертавам 100% памук, с цел да не се получават странични ефекти, опушване и така нататък. Върху всяка свещ, пригледана срещу либната, има черен надпис, направен с принтер, и след него има и номер на свеща. И ако за парафиновите свещи отговарят машините, то при восъчните всяка една свеща е докосвана от десетки ръце. Ние влагаме чувство да едва ли не в тези свещи, а пък навсякъде хората купуват от съмнителни производства, които не се знае какъв и материала вътре, само защото са 500-тинки по-евтини. Дори невярващите, като влезе в черквата и вземе свещ, той не, на нещо се надява. От църквата напомнят и призовават още веднъж. За празник, купувайте свещи от храмовете, а не от пазара. Ивета Шилигарова. Сега история за Надежда от квартал Надежда в София. Непознати хора спасиха мъж, който останал на улицата без дом, само с инвалидната си количка. За тези, които не подминават човек в беда, разказват Мария Милкова и операторът Мартин Стоянович. Всеки ден 44-годишния Венци стои пред тази баничарница в квартал Надежда. Името ѝ е Джулия, но за Венци тя е неговата върната надежда за живот. Тя е непознатата жена, която не го е подминала като другите минувачи, когато е изгубил всичко. Очакваш ли някой така да ти помага? Не. Какво най-много обичаш да ти носи? Напърво се ме донесла пълнени чушки. А ти от кога не беше ял пълнени чушки? Повече от година. Повече от година Венци е на ръба на живота, буквално, защото множествена склероза бавно му го отнема и преносно живее на входа на гробищата. Допреди няколко години работил като майстор на надгробни плочи, но порязал ръката си и тя се обездвижила. Така го приотил майстора на надгробни плочи Антон в ателието си и той като Джулия не могъл да го подмине. Гледаме се с него и това е какво да правим. На помощ в спасяването на Венци дошла и баба Василка. Колко преживеш на месец? Еми с 350 лева. Е как успяваш да помагаш на този човек? И е така, да. 6 филийки хлеб за него, 6 за мен от един хляб. Делим ги всеки ден. А отскоро Венци има и нова количка. Благодаря на Джулия. Тя го изтипоса в Фейсбук и количката уреди. Сега всички имат една кауза. Да се преборят за пенсия на Венци и да го настанят в социален дом. Ние искаме просто той да има нормален живот. Той ми е като детенце. Да, ние не можем без него. Ще ти кажа една тайна. Викам, кажи, може ли, вика, два молива? Викам, може. И едно блокче за рисуване. Викам, добре. Да, молива, да. Хаш бе, моля те. Към добре. И тогава той ми каза, че рисува. От какво имаш нужда? Да имам собствен дом. Някъде, където да седна да хапна като човек. Сред хора да бъда. Е, това искам. Друго да искам. Утре вечер в София пускат нощния градски транспорт. Новите спирки и указателни табели вече са монтирани. 14 автобуса ще обслужват пътници по 4 линии. Интервалът за движение е 40 минути. Цената на един билет ще е 2 лева, като той ще важи за цялата нощ. Билетите ще се купуват от кондукторите в превозното средство. Нощните автобуси ще се движат от кварталите Люлин към Младост, от Обеля до Студентски град, от Овча купел до Левски и от Дружба до Гоце Делчев. Нощният транспорт за сега е експериментален за период от половин година. Инвестицията за това удобство струва на общината близо 1 милион лева. Туристическият космически кораб на милиардера Ричард Брансън осъществи свръхзвуков полет. Изпитанията му протекоха над пустинята в Калифорния 3 години след като по-ранна версия на летателния апарат катастрофира и пилотът загина. Космическият кораб носи името Virgin Spaceship Unity и трябва да извежда туристи в космоса. До сега над 700 души са платили билети по 250 000 долара и чакат корабът да бъде завършен. Планът е той да лети на височина около 100 км и да дава няколко минути безтегловност, както и възможността да се види Земята от космоса.
А тази нощ алпинистът Атанас Катов заминава за Катманду за поредната си експедиция в Хималаите. Този път той ще изкачва връх Чооио, шестият по височина връх от Хималайската корона, след което пък ще покори Еверест за трети път. Атанас Катов започва да се занимава с алпинизъм едва преди 5 години, но бързо се превръща в първия българин и първия веган в света, изкачил 7-те континентални първенци. През 2015 година си поставя за цел да изкачи 14-те 8000-ници без консумация на животинска храна. Сега наред е връх Чооио, който се намира на границата между Непал и Тибет и в превод от санскрит означава тюркуазената планина. Първо заминавам за Чооио и съм решил да направя едно трето изкачване на Еверест. Но този път по съвсем различен начин. Ще бъда сам и няма да използвам изкуствен кислород и ще се движа само в една посока. През годините Скатов участва в 15 експедиции по света, като успешно изкачва 12 върха. Същинската климатизация започва от базов лагер, като тя е постепенна. Аз ще бъда сам, трябва да си изграда лагер 1, след това да си изграда лагер 2. Връщам се на базов лагер, почивам, това отнема примерно 20 дена, някой път и повече. И се чака за атака към върха. Скатов заминава за 2 месеца и носи със себе си повече от 45 кг багаж. Това е малко багаж. Имам колеги, които тръгват за 2 пъти и 3 пъти повече багаж. Все пак аз стоям за 60 дена. Носа си такива талисмани, приятели, роднини, които са ми дали нещо малко, нали, да бъде с мене, заредено с тяхната енергия. Да, малко съм суеверен. Но нямам притеснения. Щом съм тръгнал, аз съм щастлив, че тръгвам. За новините на Нова, Габриела Андреева. Един щастлив човек. Щастието. Да, наистина. Щастието е и най-необичайните места, където можем да ги намерим в фокуса на следващите минути. На вечерието на Великден Велина Сашева ни среща с хора, търсили, описали, успели да намерят щастието. А част от тях ще видите сега, още в темата на Нова в неделя, след централните новини. Централният Софийски затвор не е първия дом на щастието, за който бихме помислили. Но там, в параклиса на последния етаж, отец Николай има мисия. Най-високата категория са тези, които искат да угодят на Бога, които в сърцето си казват, повече няма да крада, разбрах какво означава да отнема човешки живот. Всъщност важното е тук малко да трепне. И ето тук малко да трепне. Може би най-големият мит за щастието са парите. Хората надценяват влиянието им. Един от най-големите врагове на щастието е завистта. Ние сме социални същества и се сравняваме с другите. Ако печелиш 10 000 на година, дали си доволен от това, ще зависи от факта дали хората около теб печелят 8 или 12. Завистта, сравненията са клопка за щастието. Ние дойдохме във вашето село да търсим щастието. Какво ще ни кажете? Ами, какво да ви кажа? Да много намерите. Ще кажеш ли нещо по камерата, бе? Легенда. Пенсионерските клубове са веселата част. Аз непрекъснато казвам, аз съм отдел веселяк. Това е също част от щастието. Да можеш да кажеш как искаш да умреш. Трябва да се гледа едропанелно на живота, за да могат да се хванат малките неща, които ни правят щастливи. Разделяме се с кадри от Митрополитската катедрала Света Неделя. Спокойна вечер.